Да, нямах време. Наистина нямах време. Гаранция ти давам. Когато чувам по някой път майки с едно дете или нещо, като кажат нямам време, и аз казвам, боже, аз откъде изкарах това време? Да, това ми беше следващия въпрос, да, защото аз затова казах, че ти си с 2 фризьорски салона, ти все още си имаш собствен бизнес тук. Ти стартирайки в мрежовия маркетинг, ти ясно, че не си почнала да изкарваш 1000 левове от първата седмица, ти трябва да имаш някакъв доход. И как намери това време с всичките ти ангажименти? Най-съкрушената ми мечта беше да пребия будилника в земята и повече да не ми звъни. А това не е ли силна мотивация, всъщност човек да направи? Много силна мотивация и за мен най-голямото щастие беше да спра, да ставам в 6 и в 7 сутринта или в 5:30, според зависи от задачите, които имам в моето ежедневие. Това, което се случи, че първата ми мечта беше това. Втората ми мечта беше да се обуча, да подобря себе си, защото в този бизнес ние ставаме все по-добра наша версия. Както казвам, аз бях излез с българския тогава. За мен беше една мотивация да хвана на първо място тетрадката и химикала и да се обуча какво съдържаме в нашия организъм, как работи този бизнес, за какво става на въпрос и как тези хора успяват.